Днес за портала 7/7 питах картите. Казаха, излязоха приятелство и помощ. Да потърсим помощ. Помощ от който вярва в ангели. Всеки има ангел-хранител. Помолете го да защитава вас, семейството ви. И поискайте помощ от него. Също приятелство. Всички имат нужда от приятели. И сега е момента да потърсите онези, които ще ви подкрепят и насърчават по пътя ви към осъществяване на мечтите ви. Така че, който желае, отново напомням за групата ми, може да се свържете с мен.